И още една доставена. А днес Audi Q5 Premium Plus изпълнение с много лека козметична щета. Очевидно липсва решетка тук и гумата може би или е спукана, или е спаднала. Като гледам развития вентил, вероятно има някакъв шанс и да се напомпа. Но автомобилът, освен че е леко мръснен от пътя, е в прекрасно състояние. Можем да отворим вътре и да видим, че всъщност е изключително запазен салон, поддържан. Ето сега ще покажа и отзад как е положението. Така. Слънцето малко пречи на камерата, но като цяло мисля, че става повече от ясно състоянието на автомобила и всъщност, че тази кола изглежда може би малко по-добре от колите на хората, които си ги карат ежедневно тук по България. Включително и моята мръсна. Не минала автомивка след последните дъждове, но това няма значение. Ето го багажника. Виждаме стелки, те си тук, не се краде, не се събират неща. Сега ще погледнем и отдолу. Хоп, резервна гума. Знаем, че тия не са ефтини, не се намират въобще лесно, има крик. Така че както автомобил е тръгнал от другия край на света, така е и пристигнал тук при нас. Щета има и от тази страна. На задната врата очевидно има нужда от ремонт, но всъщност клиентът си е намерил такава врата за много символични пари. Популярни са, преизползват се от модели, така че нищо скъпо. И имаме тук чукнато също. Това са някакви бели кахъри, такива подобни аудита. Може би цена между 24, 25 до 30 хиляди евро, в зависимост от изпълненията и мотора. Това е тройка бензин. Premium Plus. Има екстри, не е престиж, нали, най-високо, но доста екстри има. И колата е докарана на много конкурентна цена. Въпреки че ще има нужда от изпиране, от боя или някои елементи да бъдат отремонтирани. Клиентът е изключително доволен, щастлив от това, което е получил и ще си я кара със здраве. Заминава на море другия месец, така че най-вероятно с тая кола също.